Трябва да ви предупредя предварително, че този тъмен ефект на фона около мен не е нещо, което съм искала да направя, защото аз крия лицето си само заради името си, Пиринската Шехерезада, и искам да бъда наистина такава Шехерезада, каквато вие имате в своята памет от прочитането на персийските народни приказки. Трябва да знаете, че книжката на Николай Куин също можете да си намерите в всяка библиотека или може би някои по-стари издания да не се намират вече в книжарниците, но все пак ще можете да намерите тези легенди и да си ги прочетете. Но това, което аз ще наблегна, е връзката на тези легенди с Кресненския разлом, връзката между отделните племена, които са живеели в Кресненския регион и това, което науката знае за този район, който, предупреждавам, въобще до сега не са правени основни изследвания. Книжката започва с хаосът, от който произлизат света и боговете. Трябва да знаем, че хаос, каквото и да разбираме под думата хаос, на италиански или по-точно може би на древен латински, това не мога да кажа, е калвуя. На името на някое друго племе, което също е било в първата световна цивилизация, дали това са филистимци или фригийци, не мога да кажа, но има и името Гелвуя, което можем да намерим в Библията. Така че въобще мисълта за боговете най-вероятно е хрумнала точно на тези хора, които са живеели в този район. Не твърдя, че там първите астралопитеки или неандерталци са се смесили точно там и там са зародили първия човек. Но казвам, че там се е родила цивилизация. Там хората са се научили да пишат и да записват това, което вече са знаели и са предавали до тогава по устен път. И точно от това, че там са се научили и да добиват руди, именно там е възникнала и легендата за Прометей и други легенди, които отразяват техния живот. Затова можем да свържем безграничния и тъмен хаос, който всеки ден, ежедневно се борел с върховния бог на египтяните, с точно този кресненски разлом, който периодично се е бунтувал и дори е имало периоди, в които са се сривали цели планини. Сега колко големи са били тези планини, само преди няколко, още няма и година, може би, откак стана голямо земетресение в Турция и тогава всички видяха, че наистина има места, където земята потъва, на други се издига вследствие на тези действия на това земетресение. Затова и в Библията е написано, когато ти, Господи, вървеше от амазонските планини към върха Синай, под краката ти се топяха планини. Тези неща са писани точно за Пиринския край, където е потънало цялото пещерско дере и е променило до тогавашния облик на Пирин планина. Така че точно хаос или пустинята Лидия можем да наречем самият Кресненски разлом, защото в него наистина са потънали скали, които са били останки от древни палеогенски морета и всъщност са съдържали много пясък в себе си, затова са се получили и тези пропадания на разводнени пясъци, както е потънал града
на Хела Аличе или Алике, както са потънали и Ерихон и други такива градове, както и потопената Атлантида също е станала точно в този разлом, защото хората са си представяли това като дело на боговете, но всъщност Кресненския разлом се е пробуждал в определени периоди и в началото те не са можели да опишат това, те просто са си го предавали устно, може би в началото са и бягали, затова са се създали и тези легенди за огнедишащи дракони, за огнени биволи и така нататък. И както знаем по-късно, някои учени или древни учени са казвали, че хората са произлезли от четирите елемента: вода, въздух, огън и още един, който не мога да се сетя в момента какво беше. Вода. Така че всички тези неща ги е имало около Кресненския разлом и когато той се е разбудил в един период, всички тези палеогенски морета или по-точно казано сладководни езера, ледникови, останали от последния ледников период на Пирин, са се срутили и с катапултивен ефект са тръгнали към долината. Хората не са можели да видят това, затова само отделни разкази са запомнени и те са се предавали от едно племе на друго. Племената след това са обединили разказите си и са създали теорията за всемирния потоп. Първоначално този потоп е започнал точно там, откъдето започва и трасето на хаоса или на Кресненския разлом. Високо в планината до върха Синаница, който тогава наричали Синай. Тя изобщо няма турско наименование, макар че някои хора са се опитали да го променят на Сини връх, заради сините скали, които са се намирали много по-надолу в подножието и през които са изтекли част от водите на тези сладководни езера. Но планината Синай още в началото е била планината на боговете и точно там хората са измислили тези легенди, защо първоначално са живеели толкова високо в планината и какъв е бил климата, дали те са били само ловци-събирачи или са се занимавали с земеделие, защото има такива наченки, в които е отразено, че например на върха Атон, когато слънцето изгрявало, едните овчари се прибирали с стадата си и се разминавали с тези, които вече излизали за следващия ден с стадата си. Това е ефект, който може да се получи само на висок връх. И макар че Синаница, както знаем, не е най-високия връх на Пирин, те не са имали GPS, за да определят това, а са го определяли по това, че слънцето наистина е изгрявало най-рано горе по върховете. Там е бил най-дългия ден. И затова, когато Одисей след битката при Троя решава да заобиколи цялата Сицилия и се изкачва догоре до планината на боговете, е можел да се убеди в това нещо. И ако проследим това, което е написал Омир в Одисея, ще разберем, че наистина Одисей е направил точно една обиколка на върха на Синаница, или по-точно казано Синаница заедно с настоящия връх Хипиус или Шемето, защото това всъщност в митологията е известния кон Пегас, който излязъл от кръвта на убитата Медуза, заедно с великана Хризоар. Така че днес можем да видим и върха Шемето, и съседната долина Злата, която всъщност е точно този великан Хризоар. Това може обаче
да се разбере и ако вземете една карта на Пирин и си представите как сладководните езера са се свързвали едно с друго и как точно в една обща река от мястото, където са били боговете Титани, в височината на планината, и там е бил и Титана Океан, който е беловлас, точно заради това, защото водите са замръзвали, така че почти 6 месеца или може би повече от 6 месеца, не знам какъв е бил климата тогава, този връх е бил в ледове. Затова и океан е беловлас. А днес този връх се нарича езерото. Защо се нарича езерото един връх? Защото тогава, може би в онези времена, думата езеро на езика на някакво племе не е означавало това, което днес ние знаем, равно вода, която е събрана в някаква ледникова чаша. Тогава са имали някаква друга представа за върха езерото, който да е бил равностоен на океан, както са го наричали гърците. Разбира се, езерото сигурно е на някое друго племе, като име дадено, но с това име е останало в историята и в настоящата география. Тези езера са били свързани едно с друго в една голяма река, която същия този Омир, за който говорим, е наричал реката на океан, или т.е. бащата на всички води. По нея са плавали, или по-точно са започнали да плават народите, когато са се научили да строят кораби, и заобикаляйки през земите на днешния Симитли и река Горешница, която в митологията е известна като Термодонт, и мястото на амазонките, са преминавали някъде в Кресненското дефиле, макар че и Кресненското дефиле в следствие на последващи разломни моменти в Кресненския разлом също е променило своето трасе. И съвсем не е това днешния вид, който имат тези разломи, или по-точно казано, който има Кресненското дефиле, съвсем не е това, което е било преди, да речем, 1000 или 2000 години. Това го знаят геолозите, но защо не си подадат ръка с археолозите и да тръгнат да правят едно общо проучване на района, не мога да кажа аз. Дано с своите кратки познания в тази област да ги подтикна към едно такова общо преразглеждане на района и направата на нов прочит на цялата история, която се знае и помни за района.